1920 с втория епизод от летсплея на играта, само да намаля малко звука, защото гледалите видях, че изобщо почти не се чувам. What the f... Абе, намали се малко. Добре. Brightness. Не. Окей. Добре. Да продължавам. Опа, какво искаш, бе? Меле? Да, сега изобщо не чувам звука на играта. Аре, surprise, motherfucker. Ти заеби. Както и да. Арде. Перфектно. Добре. Двама май. Ромни. Ой, тук има дестрактова кавър, като в Battlefield 3. Жестоко съм, че не е толкова. Фак. Игра на The Assassin с този difficulty няколко пъти мога ме задобият така. Не може да издържи повече. Ти расист. Как му каза, че не може? Quick time! Dude! Това е супер якото, е. Някакво лесно изглежда. Вау. Омага, застреля го в крака. Вече и патроните това стреляш. Айде, бе! Къхме се легко. Не, сериозно. Толкова време. Леле. Да, играта е скрипт level over 9000. Пък какво се крие? Къде се криеш, бе, бата? Не се крие, няма смисъл да се защиташ от мене. Какви пакуци. What the fuck? Бати апартамента. Една врата. То, верно, си тия толкова силно. На хората им си тия толкова. Но на мен не е хедшот. Волшот. И камерата продължава си е супер фаст. Faster than light. Най-накрая се срещаме с това. That runs in the family, shit pants. Yes, of course. But so does dying. Мага. Не, тия 100 французи май. Ей. Нифига слапа играка. Адреналин. Бата, какво право, е? Мисля, че е така като в фланкинг, точно както беше. Мога, аз нищо не виждам. Той избега ли, бе, бати? Аре, бе! Няма ли още да... Не, сериозно, по дяволите, кога ще ми дадат вече врата куршуми? Затова игра тая игра по дяволите. Некъв буклук ми скача, тук ми прави dead from above. Не взема демидж. Шит, но точно, бе. Окей, французи. Аре, отка. Фланкинг. Почвам. Ду. Добре. Бързо се получава.
Той откъде ще мога да цофирам? О, вземи демидж. Идеалът за какво ми се държи? Go to ahead. You first. Ба, ти безчувствения убиец. Yes, curving bullets. Значи ще има въртене на патрони. Some of the things they taught me, not everybody can do. You gotta have it in your blood. Хайде, това е нещо, като ме вълнува. Curving bullets. What if no one ever told you that bullets fly straight? What you do? О, вау. What the fuck, това ли е? И ломага. И дабл про! Аре, чакай от друга страна, ще правим професионал. Това може да направим. You really think pulling off crazy shit like that comes for free? You gotta deserve it, man. Adrenaline. Аре, хет. Добре, защо толкова ще странно по себе? Тук е... Ага. Вземи. Позволявам ти да умираш косата. А. Бати! You learned the ability to curve bullets. When the water broke, this is gonna be it. Elle me dit, il fait trop chaud. The song. Je la mets dans un My mother was one of them, an assassin. And you were an abomination that had to be dealt with. Your О, това е father баща му, бе, Крос. had other ideas. Elise, Yes. То, как ще го получи? Аре, стига. Не ми видиш повече. Бати. Бати бързи с нас тук. Лата, време не го оцели, бе. Умир, бе. Не ще го оцели. Лата, бе. Бата, какво ми става, бе? Толкова исках вече да превъртам куршумите и сега че сега не мога да го ползвам. Гледай, какво прави, бе? Какво правиш, бе? Ево там. Вземи демидж. Дори не видях как го убива, но това е важно. Давай. Йоло. Да. И пак не. Глей. Окей, това. Добре, ти няма нож. Ото. Тия стрелите са там поправя. Да, браво. Само, да, мерси, само мене не стрелите. Защото работа си няма да видят пътици. Да. Curving bullets like a pro. Let's do this shit. О, това е много голямо арена, така казано. Да, днес ще ме нападнахте. Оцелих ли го? Това е убийц. Да, много.
О, Destructible Cover, what the fuck. И не съм го убил. Не. О, чакай. Сега ще му... Майка. Не. Бати покука, нещастник. Топанар. Що миргаш, бе? Баклук. Find Avenue, Добри... Бедрали... Не, това сега ще го убия. Бум! И пак. И сега пак ще повтори същия случай. Само че този път съм по-хитър. Граната! Не, той е бати хак, аз ти кам. И гранати ми вадих. А ти, бе, мършо. Не. Абе, майка ти! Бати, снайпериста, бате бойко. Део! Та ти, бе, майката че. Баклук. Тъпа игра. Баклукска игра. О, не. Ево. Имам перфектни куршум за тебе. Гледай, Distance! Да, и не продължавам го. Не, трябва... Не. Вземи фостата. Сега ще прекриваме. Моля да се интересна мисия искам. What the fuck? Не ми избегаш, спокойно. Аре, връщай се. Това е много интересно. Как да го взема? Да, то няма откъде бати бълото. О, че се беше открил и пак го ползвам това. Бати. Всичките си ги пикнах, как се казва, едно по едно. What the fuck? Какъв баклук. Реално. Това беше това баклук. Не вече. Wow. What the fuck става? Сега ще стане интересно. Очаквах следващия епизод, който ще разберем какво по дяволите ще стане.